60 секунди. 60 хиляди първолаци и техните семейства се готвят за първия учебен ден утре. Някои училища ще празнуват виртуално, други с бидони вода. Защо? Започваме ето още от важното днес. Три готвачки заразени с COVID-19 в детска градина в София. Градината не е затворена. Ще потърсим най-вероятно на тези хора дисциплинарна отговорност, особено на единия служител, който е било ясно, че има изявени симптоми и не се е тествал. Те имат право на избор. Разбира се, най-безопасна е домашната среда. Лидерът на партия Воля Веселин Марешки беше осъден на 4 години затвор ефективно. На втора инстанция подало за изнудване във Варна. Държавата предлага по-висок праг на бедност от до година. Синдикати и работодатели настояха да се удължи мярката 60 на 40 и след 1 октомври. Какво се промени, ако мерките бъдат приети? Кризата между Турция и Гърция в Средиземно море. Анкара прибра кораба си, който търси газови находища в гранични води, но коментира, че това не е отстъпление и очаква ответен жест. Добър вечер, аз съм Филипа Иванова. Аз съм Спас Кьосеф. За първи път, 15 септември, под заплаха от коронавирус. Тази година учениците у нас са повече от 717 000. Учебните занятия започват присъствено с маски в общите помещения, но не и в клас. Очаква се едва около 300 деца да изберат да се обучават електронно от вкъщи по различни причини. Родители се събраха на протест, защото са против маските и изолирането на деца с симптоми. Около 300 училища в страната са без топла вода, а някои нямат никаква. Опашки пред лекарските кабинети заради документите за прием в детската градина и яслите. Няма място за 8000 деца в детските градини и яслите на София. Общината обещава да реши проблема до година. Как родителите им ще бъдат обезщетени? Всичко за новите условия в училище следва в Посвета у нас. Тази учебна година ще бъде непредвидима, както отбеляза и просветния министър сутринта. Включваме Еляна Димитрова. Тя следи последните часове на подготовката преди 15 септември. Здравей, Еляна. Какви са мерките за опазване на здравето на учениците и как коронавирусът променя тържествата тази година? Здравейте! Последни приготовления на училищата преди първия учебен ден. Утре на тържествата ще бъдат само учениците от 1, 5 и 8 клас, за да няма голямо струпване на деца в училищата. Другите класове пък ще влизат по точно определен график за часа на класа, където ще им разясняват мерките за безопасност. Днес директорите на училища за последно помолиха родителите да не пускат болни деца на училище. Вижте още в репортажа. Столичното 125-то училище е едно от големите с около 1500 ученици. Утре тържеството ще бъде кратко и само за 1, 5 и 8 клас. Родители на 1 клас са помолени да бъдат само по един човек в двора. В сградата на училището родители няма да се допускат, ще посрещнат децата само от тяхните учители. Ще спазваме всички мерки, но искам преди всичко децата да се чувстват спокойни, да се чувстват добре, да знаят, че са защитени. Другите ученици тук изобщо няма да идват на първия учебен ден. Ние ще се опитаме да излъчваме нашето тържество онлайн в нашата Facebook страница и на нашия YouTube канал, и те ще наблюдават тържеството от своите домове. Като голямо училище тук са взети много мерки. Ще има стикери за спазване на дистанция, всеки клас ще е в своя отделна стая. Родителите са помолени да приготвят закуска и обяд, за да не ходят децата в стола. И най-важното. Да не водят болни децата в училище. При най-малкото съмнение за някакъв симптом, то задължително детето да си остане вкъщи, да се свържат с личния лекар. В училището в село Крупник до Симитли също се готвят усилено за този нетрадиционен първи учебен ден. Децата тук са малко, затова и проблемите с мерките по-малки. Тук има пространство и ще се спазва дистанция. Двора ни е огромен, там просто няма как да не се спазват изискванията, без да чертаем полета. Нека родителите да бъдат спокойни. Децата ще бъдат в добра и чиста среда.
И тук е премахната кабинетната система. Всеки клас ще има своя стая, междучасията ще се разминават, осигурени са и дезинфектанти. В училищния стол на Варненското училище на Еденгеров, който не работи, пък са обособени три помещения за изолация на учениците с симптоми. Част от работата ни, разбира се, когато имаме възможност, ще е да оставаме с ученици, при които е открита симптоматика. Ако преподаватели в училището се заразят с коронавируса, часовете им ще поемат техни колеги. В същото време са създадени вече виртуалните класни стаи и учениците ще могат, ако се наложи да излязат в карантина, да си провеждат занятията. Днес директори коментираха притесненията си училищата да преподават и на деца, избрали да учат в самостоятелна форма електронно от вкъщи и да провеждат хибридно обучение. Няма как да бъде осъществено. Не може учителя да преподава на 20 деца в класа, да има контакт с тях и в същото време да контактува и с други, да речем 5, които се намират в тяхните домове. Заявления се подават в момента, като според министър Красимир Вълчев по първоначална информация тези ученици били около 200-300. Няма как учителя да осъществява ефективно двупосочно взаимодействие в две среди, в реалната класна стая и в електронна среда. Той ще продължи да се преподава на учениците в часа. Децата, избрали тази особена дневна форма, ще могат да се включат в училища, центрове за дистанционно обучение като вид компенсаторна мярка. Тези деца ще имат и право на консултация с преподаватели от своето училище, като учителите ще получават по 15 лева на час за допълнителната си работа. Просветният министър Красимир Вълчев днес отрече информация, че от 1 октомври учениците отново ще тръгнат дистанционно на училище. Той каза, че това е неразбиране дошло от някоя родителска среща, а целта тази година е обучението да става присъствено. Това е от мен. Благодаря, Иляна. Продължаваме по темата. Преди първия учебен ден родители и учители протестираха срещу носенето на маски в училищата. Те се обявиха и срещу обособените изолатори при симптоми на COVID-19. Родители в София, които са против носенето на маски през новата учебна година, протестираха пред Просветното министерство. Техният призив беше не на маските и изолаторите в училище. Децата, колкото и да ги обичам, колкото и ги защитавам, те в отношенията са жестоки едни към други. Едно дете, посетило веднъж изолатора, може да бъде нарочено от целия клас и обект на подигравки дълго време. Протестът в Бургас започна от сградата на регионалното управление по образование. Освен родители, част от които бяха с децата си, в протеста участваха и учители, които също не са съгласни с мерките. Според тях най-големият проблем ще е при уроците по четене. То не му се разбира и когато няма маска, камо ли с маска, като я сложиш. То е страшна работата. То въобще това са някакви безумия, дето ги правят. Недоволни се събраха и в Благоевград. Там предстои да бъде направена анкета във всички училища, дали родителите одобряват носенето на маски. Според учители обаче отпадането на предпазните средства крие големи рискове. Неспазването на елементарни мерки ще доведе до множество случаи в училищата и ще преминем към дистанционно обучение далеч по-бързо, отколкото това би се случило при елементарни мерки. От своя страна, министърът на образованието заяви, че у нас са въведени едни от най-либералните режими в сравнение с останалите държави. Все пак децата ще носят маски по-малко 10% от времето, по-малко от половин час дневно. В общия случай препоръчваме да не прекарват много време в общите помещения и най-вече в коридорите. Здравни и образователни експерти ще обсъдят дали има възможност маските да станат препоръчителни, а не задължителни. В сигнал до БНТ се твърди, че три готвачки от 88-ма детска градина в столичния квартал Дружба са имали изявени симптоми на коронавирус, но не са се тествали и са продължили да ходят на работа. Днес вече целият персонал е изследван, резултатите се очакват утре. Заместник кмета по образование на столичната община Тодор Чобанов потвърди за случая и каза, че ще се търси дисциплинарна отговорност на виновните. Включваме Карина Караньотова с подробностите. Добър вечер, Кари! Каква информация успя да събереш по случая? Добър вечер. Да, наистина версиите се разминават. Първоначалният сигнал е, че трите готвачки от 88-ма детска градина в Дружба са идвали на работа с симптоми. Тази версия днес потвърди и заместник кмета по образованието на София Тодор Чобанов, като дори отправи критика към детската градина, но пък директорката е категорична, че служителите не са имали никакви симптоми, а категорични за
работа с изявени симптоми. Кмета по образованието на столичната община също отправи критика към детската градина. Ще потърсим най-вероятно на тези хора дисциплинарна отговорност, особено на единия служител, който е било ясно, че има изявени симптоми и не се е тествал. По молба на БНТ от столичната регионална здравна инспекция извършиха проверка по случая. От изпратения имейл стана ясно, че на 8 септември в РЗИ е получена информация за работник в кухненския блок на детското заведение, който е поставен под карантина, защото е контактно лице на положителен случай в семейството. Още на другия ден служителката е тествана с PCR тест, като още от 4 септември тя не е идвала на работа. Положителният резултат излиза на 10-ти, а от РЗИ уточняват, че жената е без симптоми и е поставена по 14-дневна домашна карантина. След това с PCR тест са изследвани още 4 лица от кухненския персонал, като положителни са още 2 жени. Отново без симптоми. На практика почти целия персонал изследвахме, като това го направихме, за да бъдат максимално спокойни нашите родители. Да, имаше родители, които се обадиха по телефона, за да се посъветват дали сега да пуснат децата си или тези, които имат възможност да ги задържат малко. Директорката също е категорична, че не е имал служители с симптоми. Родителите са спокойни, защото в детската градина се предприемат всички противоепидемични мерки. Не се притеснявам. Ще си пускате детето? Да, да, ще го пускаме, разбира се. Той беше 6 месеца в къщи, така че нямах вече кой да го гледа. Това са нещата от живота. Ние се движим сред хора. Постоянно, да. Градината работи нормално, затворена е само кухнята, а храната се приготвя и доставя от друго детско заведение. И актуалните данни за разпространението на коронавируса в страната. 27 са положителните проби за последното денонощие при направени 924 PCR теста. Това прави 2,9% заразени от всички тествани. От началото на епидемията случаите на COVID-19 до сега са 17918. Кога София ще има нова детска многопрофилна болница? На публично обсъждане по темата, която предизвика обществено недоволство и протести преди месеци, беше потвърдено, че старата и недовършена сграда на проекта в двора на Александровска болница ще бъде съборена, а на нейно място ще бъде изградена напълно нова, модерна болница. Цанка Николова беше на общественото обсъждане. Здравей, как новият план ще се отрази на сроковете по проекта? Добър вечер. Днес стана ясно, че промяна в срока няма да има. Предстоящото събаряне на строежа зад мен, а проектирането на новата сграда до изграждането и трябва да се случи в същия срок и със същите средства според досегашния договор. Болницата трябва да се изгради за 42 месеца, които в момента текат. А стойността на цялата поръчка е близо 78 милиона лева без ДДС. Очаква се до края на годината спорният строеж зад мен да бъде съборен, като на негово място трябва да бъде изградена новата сграда, която ще бъде новата детска болница у нас. През годините строежът от 70-те често беше обект на коментари и протести от страна на родители, граждани, архитекти и лекари, вижте още. Диагностика и лечение за децата по европейски стандарти, професионално обслужване и модерна апаратура на едно място. Първата стъпка към болница, в която децата да получават качествена и комплексна медицинска грижа, вече е факт. Най-важното нещо, което в тази ситуация е пресечната точка, е бързото изграждане на националната детска болница. Няма да губим време в никакви други посоки, освен в посока събаряне на сградата, изграждане на нова сграда с нов проект в максимално бързи срокове, спазвайки сроковете на договора и парите на българските накоплатци. Според здравния министър, най-важното, което предстои при събарянето на строежа, да има минимални щети, както за сградите наоколо, така и за хората, които живеят в района. Прави се проект за събаряне, частично, не говорим за пълно събаряне, и поетапно се събаря етаж по етаж механично. Прави се едно допълнително скеле, което пази от прах, от шум. От фирмата изпълнител обещаха прозрачност в работата си. И те, и от Здравното министерство са категорични, че със събарянето на строежа процедурата няма да се ускъпи, а сроковете ще бъдат спазени. А през годините решението за събаряне на строежа имаше както поддръжници, така и противници. Нас ни боли за всеки загубен ден, в който децата се лутат между болници, отдалечени понякога на километри. От това, че в това време ние губим
от състоянието, което бихме компенсирали много по-бързо, ако сме на една ръка разстояние. Идеята на тази сграда е поне на 40 години. А на нас ни трябва идея, която да е съобразена с съвременните нужди на различните отделения. Да направим детска болница, която да служи и да е съвременна поне в следващите 20 години. Удовлетворени от днешното решение са от Национална мрежа за децата. Според тях обаче има още проблеми, които трябва да бъдат решени и настояват за анализ на нуждите на детското здравеопазване. Когато направим детска болница, трябва да има някой, който да работи вътре в нея. А това е много важно от сега да се започне да се подготвя детското здравеопазване, да има кадри, които да могат да обезпечат една бъдеща болница. От началото на строежа до завършването на болницата ще има и обществен съвет, който ще има консултативна роля. Той ще включва всички заинтересовани страни, но няма да взима важни решения. Изписах от болницата 10-годишното дете, което беше ударено от ток при игра в Великотърновското село Миндия. Инцидентът е станал в петък вечерта в центъра на селото. Момчето е прието в болница с изгаряния по ръцете и гърдите, но в стабилно състояние. Случаят стана известен днес. Мирела Дончева е на опасната площадка. Здравей, какво е станало и кой е виновен? Добър вечер. След инцидента, който сериозно шокира и притесни хората в Миндия, днес те категорично настояха опасното съоръжение да бъде незабавно демонтирано. Междувременно по случая започна разследване. Образувано е и досъдебно производство. Започна и проверка на осветителните тела, които са част от уличната мрежа, като приоритетно ще се проверяват тези, които се намират в близост до детски площадки и училища на територията на община Велико Търново. Късния следобед днес 10-годишното момченце, което пострада, беше изписано от болницата в Горна Оряховица. То е в добро състояние. Както вече знаете, имало е изгаряния по ръцете и в областта на гърдите, но според родителите му много по-трудно ще бъде справянето с психологичния шок, който е преживял. Нека сега да чуем и разказа на детето, както и на неговите родители и всичко, което споделиха по-рано днес пред камерата ни. Пострадалото момче разказва, че често играело тук с приятелите си. В петък вечерта детето отново играело баскетбол с приятели. Кошът от години е закачен върху мантинела, а над него има улична лампа. Момчето неволно хванало с едната си ръка основата на баскетболния кош, а с тялото се опряло на оградата на детската площадка и било ударено от тока. Когато се хванах за оградата и за коша, едновременно те удари ме силен електрошок. Много се оплаших, отколкото ме заболя. Родителите са категорични. Ще се борят виновните за инцидента да понесат отговорност. Не си спомням някога системата да е проверявана от енергото. И аз за какво настоявам? Настоявам всички детски съоръжения да бъдат проверени, да бъдат обезопасени. Жителите на село Миндия са в шок от случилото се, защото от години това е любимо място за игра на децата. Еми сега през лягото се събират. Предполагам, че е от немърливост, нали, това, което се е случило. Постоянно там играят, цяло село там се събират. Хората тук са категорични, че никой не е предполагал, че баскетболния кош крие опасност. Продължение на доста години тия тела осветителни не са имали никакъв дефект. Не съм подавал сигнал, като съм мислял, че всичко това е нормално. Някакъв дефект може би е възникнал в нея, но като съоръжение, ви го виждате, трябва тук да се освети на стълб, да се поставят те осветителни тела. Очаква се да започнат проверки за изправността на всички осветителни тела, които са близо до детски площадки и училища на територията на община Велико Търново. Тирът на дрогирания шофьор, който помете 12 коли в Айтос и така уби млада жена, е бил претоварен с 7 тона и това вероятно е причината спирачките да са отказали. Новината е от заседание на окръжния съд в Бургас. Съдът наложи на шофьора най-тежката мярка за неотклонение, задържане под стража. Той е обвинен в причиняване на смърт по непредпазливост, както и за нанасяне на средни телесни повреди на други трима души. В съда днес станаха ясни нови подробности за тежката катастрофа в петък. Още на място, при проверката на документите на шофьора Колю Иванов, полицаите открили в портфейла му плик с прахообразно вещество. На направения полеви тест е реагирало на амфетамин, метамфетамин. Ако
намерения наркотик се окаже в количество, а и с концентрация, обосноваващи обвинение за държане на високо рисково наркотично вещество, ще бъде преценено и повдигане на обвинение и в този смисъл. Освен това, мъжът има множество нарушения на закона за движение по пътищата, както и 4 присъди, за които е реабилитиран, отчитат от обвинението. В съдебната зала Иванов влезе с двама защитници. Адвокатите смятат, че наличието на наркотици все още не е доказано, защото не е готова кръвната проба. Ако няма и наркотик, и спирачки са отказали, става случайно събитие, което той не е искал. И става квалификацията съвсем друга. Може и условна присъда да се изкара. Шофьора не е давал обяснение в момента. Не е времето, когато сме преценили, че трябва да даде обяснение. Обвиняемият се разплака в съдебната зала и поиска по-лека мярка, домашен арест, тъй като трябвало да полага грижи за 13-годишната си дъщеря. Ако бъде признат за виновен, шофьорът на тира може да получи между 5 и 20 години затвор, както и глоба. Голям пожар бушува между няколко села на границата на областите Стара Загора и Хасково. Той е обхванал над 1000 декара широколисна гора. Към момента няма опасност за хората и населените места. Сега включваме Десислава Петкова. Добър вечер, Деси. Каква е обстановката в момента? Добър вечер. Пожарът вече обхвана и Борова гора. Обстановката е осложнена. Огънят се развива на голям фронт от около 10 км. Гори в непосредствена близост до гумено-транспортните ленти на един от рудниците на мини Марица Исток. Днес в гасенето се включи и хеликоптер, както и военнослужащи. Областния управител на Стара Загора поиска допълнителна помощ, защото тук духа много силен вятър и там, където гори, може би виждате зад мен, е трудно достъпно за противопожар автомобили. Тежки машини направиха просеки около населените места, за да не може огъня да достигне до тях. Казвам, че обстановката тук е осложнена към момента, но няма опасност за хората и селата наоколо. Благодаря ти, информация на Десислава Петкова. 4 млади жени от Израел са арестувани на летище Варна с наркотик за 3 милиона лева, упойваща трева. Изоставили куфарите си на багажната лента и си тръгнали, а вътре имало 93 кг от растението кхат. 4-те жени са пристигнали у нас като част от организирана туристическа група, каснали са на летище Варна на 9 септември преди обяд с полет от Тел-Авив и е трябвало да отпътуват на 11-ти. Имали са чекирани 5 куфара, но са напуснали летището само с ръчния си багаж, като оставили куфарите на багажната лента. При проверка е установено, че в багажа има 93 кг от растението кхат с действие сходно на амфетамините. Наказанието за такова престъпление е затвор от 10 до 15 години и глоба до 200 000 лева. Държавата предлага от следващата година прагът на бедност у нас да стане 369 лева. Това е повишение с 6 лева спрямо тази година. На днешното заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество, работодатели и синдикати настояха мярката 60 на 40 да бъде удължена и след 1 октомври. Зоя Велинова е в студиото ни с темите от съвета днес. Здравей! Добър вечер, колеги! От вдигането на прага на бедност с 6 лева до година ще могат да се възползват хората с увреждания над 18 години. Единствено тяхното подпомагане е обвързано с прага на бедност. Помощите им ще нараснат с близо 2%. За целта в бюджета за следващата година ще бъдат осигурени допълнителни средства в размер на близо 22 милиона лева. А дали заради по-високия праг на бедност повече пенсионери ще получат коледни добавки, това ще зависи от решение на правителството. По данни на Евростат, у нас през 2019 година с доходи под линията на бедност са били над 1 милион и 300 хиляди българи или 18,6% от населението. Днес социалният министър Деница Сачева отчете резултатите от прилагането на мярката 60 на 40. Според нея резултатът е изсветляване на икономиката и запазване на заетостта. Работодатели и синдикати настояха мярката да бъде удължена и след 1 октомври. До момента по нея са изплатени над 185 милиона лева, като най-много средства са отишли в секторите преработваща промишленост, търговия и ремонт на автомобили и мотоциклети, хотелиерство и ресторантьорство. Ето още какво казаха за резултатите от прилагането на мярката 60 на 40 социалните партньори. Ако тази мярка не действаше, можем да направим експертна оценка за това, че безработицата би била в порядъка на 14%, а към месеците
съответно юли и август, регистрираната безработица продължава да намалява и достига съответно 7,9 и 7,5%. Както знаете, и за сектор туризъм тази мярка беше преформатирана в 80 на 20. В сектор туризъм са запазени над 18 000 работни места и са изплатени над 22 милиона лева. Като цяло би трябвало да сметаме, че сме подкрепили наистина не само заетостта, а и дохода. Данните на НСИ го потвърждават. Средната работна заплата за страната през второто тримесечие на тази година продължаваше да расте, порасна с над 6%, независимо от стагнацията, намаляването на заетите лица. Почти всички участници в заседанието на Националния съвет за тристранно сътрудничество днес отхвърлиха проекта на ВМРО за промени на Кодекса за социално осигуряване, които целят да бъдат ограничени злоупотребите с ТЕЛК. Според работодатели и синдикати, за целта е необходима цялостна реформа в системата за определяне на инвалидност. Към вас. С новините от Тристранния съвет, Зоя Велинова, благодарим ти. Лидерът на партия Воля, Веселин Марешки, получи 4 години затвор ефективно от апелативния съд във Варна по дело за изнудване. Той ще трябва да плати глоба от 8000 лева. Това е решение на втора инстанция и може да бъде обжалвано на трета. На първа инстанция окръжния съд оправда Марешки. По същото дело сега е осъдена и бизнес дамата Красимира Колева на 3 години и 6 месеца затвор и глоба от 6000 лева. Двамата са признати за виновни, че в продължение на месец през 2014 година са изнудвали собственика на пицария във Варна, Асен Миланов, като са искали да плаща всеки месец по 10 000 лева заради даден заем от 65 000 лева. Според обвинението, бизнесменът е заплашван, че заведението му ще бъде разрушено, а бизнесът му преустановен. Апелативният съд ще обяви мотивите си за присъдата в двумесечен срок. Позиция до медиите Веселин Марешки заяви, че не е извършил никакво престъпление и няма никакво притеснение. Задава въпросът в какво го обвиняват, че е съдействал да се разруши една незаконна постройка и да се спази законът. Смята, че момента за постановяване на тази присъда е подбран умишлено, за да може в европейския доклад на 23 септември да се посочи, че България много успешно вече осъжда така наречените олигарси или хора с бизнес, които прокуратурата обявява за такива и че явно им е много удобен в момента. Цялата позиция на Марешки може да намерите на сайта ни. Искания за отнемане на имущество за близо 53 милиона лева е внесла антикорупционната комисия в различни съдилища в страната. От комисията съобщават, че решенията са взети на 6 заседания, проведени в периода от средата на юли до края на август. Имущество на стойност над 13 милиона и 800 хиляди лева е поискано да се отнеме от Веселин Денков. Той е обвиняем за принуда по отношение на разстреляната Станка Марангозова. Като поръчител на убийството на бизнес дамата е уличен и обявен за издирване Иво Масларов. Иска за отнемане на имущество от Лазар Карадалиев е на стойност 81 000 лева. Карадалиев е адвокат на Цветан Василев и един от подсъдимите по делото за фалита на КТБ. Поискано е и отнемане на имущество на стойност над 9 милиона лева от Алексей Трифонов. Той е обвинен като участник в организирана престъпна група заедно с бизнесмена Минио Стайков. Над 9 милиона лева е имуществото на Константин Ненов, чието отнемане се иска. Ненов е член на съвета на директорите на Alpha Finance Holding и е обвинен, че в сговор с Иво Прокопиев и Иван Неков е преобразувал акции чрез покупко-продажба. Софийският районен съд върна на прокуратурата делото срещу председателя на Българския фармацевтичен съюз професор Асена Стоименова заради сериозни процесуални нарушения. Става въпрос за предложението за замяна на наказателната отговорност с административна санкция глоба. Държавното обвинение твърди, че с изказвания в интервюта пред БНТ и БНР в началото на април, по време на извънредното положение, професор Стоименова е създала смут и паника в населението. Според съда обаче прокуратурата не е посочила точно кои изказвания има предвид и ще трябва да ги конкретизира. Протестите продължават. 68-ми ден в София. Каква е обстановката тази вечер? От площад Независимост включваме Тихомир Игнатов. Здравей! Вечер на протести срещу правителството и главния прокурор. Исканията са добре познати. Оставка на Борисов и Геше, въвеждане на машинно гласуване, както и промени в Конституцията. Виждате каква е атмосферата тук към този час. Протестиращите се събраха в 19 часа в района на площад Независимост. Час по-късно движението пред БНБ беше блокирано от камиона,
с озвучителната техника на отровното трио. И тази вечер на фасадата на Народното събрание се излъчват телевизионни интервюта с министри и депутати, както и с премиера Борисов. До момента няма провокации. Предстои да видим дали и тази вечер ще се проведе шествие до Орлов мост. Такава установка до тук към този час. От протеста в София, Тихомир Игнатов. Недоволни от позициите на президента Румен Радев се събраха тази вечер при пилоните на Националния дворец на културата. Те събират подписка за импичмент на президента. Според тях държавният глава е разединител на нацията. Те се обявиха и против протестите, организирани от отровното трио. До момента са събрани около 700 подписа. Протестът приключи с шествие до площад Света Неделя. Русия ще отпусне на Беларус заем от 1,5 милиарда долара. Това стана ясно след днешната среща между президентите Владимир Путин и Александър Лукашенко в Сочи. Визитата на беларуския държавен глава стана на фона на поредните протести срещу управлението му. А самият Путин имаше повод да бъде доволен от резултатите от вчерашните общи избори, спечелени от неговата партия Единна Русия. Междувременно от германската болница, в която се лекува опозиционерът Алексей Навални, съобщиха, че състоянието му чувствително се е подобрило. Александър Лукашенко не успя да избяга от противниците си и днес, когато беше в Русия. Недоволни от посещението на беларуския президент и от 26-годишното му управление се събраха пред посолството на страната в Москва. Топло обаче беше посрещането му в Сочи, където го очакваше руския му колега Владимир Путин. Двамата обсъдиха стратегическото партньорство между държавите си и протестите след преизбирането на Лукашенко. Знаете каква е нашата позиция. Гражданите на Беларус трябва сами да разрешат този проблем. Без намесата, съвети или натиск от външни фактори. Единственото решение на кризата е диалог. Путин каза още, че Русия ще отпусне заем в размер на 1,5 милиарда долара на Беларус. Двете държави ще задълбочат сътрудничеството си в областта на отбраната. Руският лидер определи предложението на Лукашенко за конституционна реформа като логично и навременно. Вие сте един много честен и човечен мъж и ви благодаря на вас и на руския народ за подкрепата, която ни оказахте в дните след изборите. Тези събития показаха, че повече от всякога трябва да пазим отношенията си с братска Русия. А резултатите от вчерашните регионални избори в Русия очаквано отредиха победа на партията на Путин Единна Русия в голяма част от областите. Необичайно широка подкрепа са получили поддръжници на критика на Кремъл Алексей Навални в Сибир, където до последно той водеше кампания срещу управляващите. В Общинския съвет на град Томск ще влязат и двамата кандидати, издигнати от неговите редици. На този фон от германската болница Шарите съобщават, че Навални вече може да става от леглото си и да се разхожда. По-рано днес шведска и френска лаборатории потвърдиха, че Алексей Навални е станал жертва на атака с веществото новичок. Нов етап от кризата между Гърция и Турция в Средиземно море. Анкара прибра кораба си, който търси газови находища в гранични води, но коментира, че това не е отстъпление и очаква ответен жест. По-рано гръцкият премиер Мицотакис определи връщането на кораба като стъпка в правилната посока. Анкара обаче увери, че нейният морски съд скоро ще се върне и ще поднови работа и прикани Атина да се откаже от максималистичните си искания около района с вероятни газови залежи. Корабът Оруч Рейс е край пристанище Анталия за поддръжка и зареждане. Това са рутинни действия и не трябва да се възприемат като отстъпление, заяви турският външен министър Мевлют Чавушоглу. Според него други турски морски съдове продължават сондажите си за газови находища в източната част на Средиземно море. Турският първи дипломат коментира евентуални санкции, които Евросъюзът обяви, че подготвя срещу Анкара. Честно казано, не очаквам решение за санкции на срещата на 24 и 25 септември, но това не е изключено. Може да е срещу наш кораб, наша компания или отделни лица. Вземали са такива решения преди, но това само е засилвало нашата решителност. Под максималистични претенции на Гърция, Анкара разбира така наречената карта от Севиля. Тя е изработена в началото на новия век от университета в Севиля за нуждите на Европейската комисия. Картата поддържа правото на Атина да експлоатира природни ресурси около гръцките острови, разположени в близост до турския бряг. Според турската страна, това я лишава от десетки хиляди квадратни километра акватория. Напрежението между двете съюзнички в НАТО нарасна през август, когато те проведоха враждебни военни учения в източното Средиземно море. Както вече казах, епилогът на провокациите трябва да предшества пролога на преговорите. Турция призова Съединените щати към неутрална позиция по Кипър. Преди дни Вашингтон подписа с Никозия меморандум за създаване на Център за сухопътна морска и пристанищна сигурност и предприе стъпки към отмяна на оръжението ембарго за кипърските гърци.
Понад 46 000 деца в София са обхванати в детските градини и ясли. За други близо 8 000 обаче няма места. Затова родителите се събраха на протест пред столичната община. Те искат ясен план-график за изграждане на нови градини и ясли. И изчисляват, семейство с две деца би похарчило минимум 10 000 лева на година за частни градини и детегледачки, ако децата му останат извън системата. Моята буква К. За 6000 деца в яслите и още 2000 в градините места в София няма. Проблем от години. Затова родителите са на улицата да протестират срещу жребия за яслите. Мен лично ме доведе несправедливостта. Това, че децата ни се разиграват и се джуркат на лотария. Изтегленото дете ще плаща 60 лева месечно, а неизтегленото ще плаща 7-800 хиляда лева такса за частна ясла или заплата на детегледачка ще плащат неговите родители или майката ще стои без работа. За неприетите парична компенсация от държавата ще има, но от до година. И хубавото е, че родители ще има право средствата да избере къде да отидат. Тоест това няма да се средства само за детска градина или ясла, а за всички останали форми за обхващане в образователен процес на деца на 3 и повече години. А това, че е заложен максимум, а не минимум, също ни притеснява, защото този конкретната сума ще бъде определена от министъра ежегодно. И ако той определи 50 и 100 лева компенсация, това в никакъв случай не решава проблемите. Тази градина в Студентски град се реконструира. Старата опасна сграда вече я няма. В новата ще има място за 4 групи деца повече. Общината строи нови, обновява и разширява стари сгради на градини и ясли. През лятото работили по 14 обекта. За други 16 се подготвят проектите. При инвестирането на тези 65 милиона, които са на лице, вече са осигурени. В 3-годишен план за децата в градинска възраст ще осигурим за всички тях места. На този фон средната посещаемост в детските заведения остава 30-34 на 100, отчитат от общината. Опашки пред лекарските кабинети. Родители и деца чакат за задължителните медицински документи за училище и детска градина. Спазват ли се мерките и могат ли личните лекари да изпращат на училищата информация по служебен път? Вижте. Опашката за задължителните изследвания за училище и детска градина в Пловдив е в двора на поликлиниката. Независимо от COVID-а, винаги има опашки, така че обичайна практика е да чакаме малко. В коридорите се пропуска по един човек пред всеки кабинет. Имаше хора, но си пазиха хората дистанция, си влизаха и навикаха така по един. Служихме и механична бариера. Уви, има наши съграждани, които изблъскват и механичната бариера. В София опашката от деца и родители е в коридора. Доктор Маргарита Шаркова очаква по-голямо струпване пред кабинета си след началото на учебната година. Ние 20 години предупреждаваме, че е редно поне лятото всеки от тях може да мине да доведе детето на профилактичен преглед. Това обаче винаги се случва в последния момент. От Здравното министерство съобщиха, медиците могат да изпращат по служебен път личната профилактична карта в училището. Нямам представа кой ще мини на личните лекари тези задължения на толкова много ученици, те да изпращат онлайн тези профилактични карти. Нямаме комуникация и колаборация с училищата, така че начина на изпращане е неясен. Ако джипитата не могат да го направят, родителите могат да го направят, да го изпратят по имейл, да го изпратят по Viber, да го изпратят по някакъв тип електронна, просто за да има такъв документ в системата на училището. Детето задължително трябва да посети личния си лекар за профилактичния преглед. Бележката може да бъде представена и малко по-късно. Никой, пак казвам, няма да тръгне да налага санкции в това извънредно положение. За да няма опашки, личните лекари призовават родителите да записват час за преглед предварително. Четирите училища в Омуртаг започват новата учебна година без вода. За да отговорят на елементарните хигиенни изисквания по време на COVID-кризата, за учениците са осигурени бидони с вода. Градът е на воден режим от 30 години. В основно училище Даки Йорданов в Омуртаг утре ще влязат 230 деца. Те отново ще са без вода. Пуска се само вечер, когато класните стаи са празни. Чешмите отдавна са превърнати в цветарници, защото не се използват по предназначение. За да могат да спазят всички правила за хигиена, в училището водата ще тече от бидони. По време на всяко междучасие тук ще има човек, който ще помага на децата. След измиване на ръцете им ще бъдат дезинфекцирани, тъй като
За съжаление, топла вода, когато няма студена, не можем и ние да осигурим. Такава е ситуацията в цяло Муртак, а през лятото пресъхнали и чешмите с изворна вода. Много е трудно с туби, носим вода, други слагат хидрофори, всеки търси някакво спасение. В училището потърсили спасение и в изграждането на хидрофорна система, но фирма ги подвела, че до началото на учебната година ще я инсталират. Сега им обещали да стане готова до края на септември. Там обаче опасността пък идва в това да не започнат да я пият децата, тъй като тече от чешмата. Тогава пък вече ще провеждаме други инструктажи, че водата е негодна за пиене. Добрата новина е, че макар и по-късно, тогава вече ще има и топла вода. Днес големият български писател Антон Дончев празнува 90-ти рожден ден. По повод юбилея вице-президентът Илияна Йотова връчи на академик Дончев плакет за принос в българската култура и духовност. Кулминацията на честванията под патронажа на вице-президента беше с концерт-спектакъл в Националния дворец на културата. Галя Кричовска е там. Здравей! Здравейте! Днес целият ден е посветен на големия разказвач Антон Дончев. Честванията започнаха сутринта с връчване на плакета за приноса му към българската култура и развитие на духовността. А тази вечер тук в НДК приятели и почитатели на човека и на таланта се събраха на двучасов концерт. Той поднесе изненада, представи ръкописа на време разделно, романа написан за 41 дни в Родопите. Роден на кръстов ден, изучавал тайните на правото, но припознава словото като своя мисия и с много любов и търпение създава своите образи, които прекосяват границите исторически и географски. Вижте още за признанието и за празника следващия материал. Историята и новото време се събират с мъдрост и гордост. Сказания за времето на Самуила, сказания за храна с Парух, княз Слав и жреца Терес, странният рицар на свещената книга, сянката на Александър Велики предвождат богатото книжно пътуване. Ние продължаваме да се изправяме, заради това през цялото време, докато е расла нашата физическа природа, е расла и нашата духовна природа. Защото ние имаме достоинство. Един невероятен писател, в чието думи и в чието книги намираме отговорите и на днешното време. В тези думи има нещо още по-ценно. И това е нашето самочувствие на българи, на една велика нация и на една велика култура. Време разделно е преведен на 33 езика, а преди 5 години филмът по едноименната книга на Антон Дончев беше избран за любим филм от зрителите на БНТ. Негови са екранните истории Калоян, завръщане от Рим, от другата страна на огледалото. Когато свършва една история, казва «Изпях го» и никога не поправя написаното. Сега пише роман за Вълчан войвода. Очакваме го. София Филм Фест се завръща с есенно издание на 25 септември. С акцент върху българското кино е един от най-значимите филмови фестивали. Пренася програмата си в кината на закрито. Общо 14 премиери на български филми. Очакват ни и дигитални версии на заглавия от златните години на българското кино. Началото на есенното издание с гостуването на режисьора Милчо Манчевски и най-новия му филм «Върба». В рамките на София Филм Фест ще видим и филма «Паразит», носител на 4 награди «Оскар». Фестивалът ще продължи до 14 октомври. Последните новини следете на сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Приятна вечер! Приятна вечер!